носител на мира под света, ще покаже на целия свят как се разрушава НАТО, как НАТО ще бъде разформирована в България. Тази организация е варварска. Тепърва ще бъде разпадната тук в България. Най-голямата грешка на НАТО, че посегна на майка България. Тази грешка ще е фатална за тях. Варварската натовска организация ще се разпадне тук. Ще се счупят зъбите в България. Защото варварите са варвари. Те не разбират от култура. Те не разбират от мир. Налагат колониални и фашистски методи по света. Всички империи ще се разпаднали тук в България. И НАТО ще бъде разформирана тук в България. Си ще е доправени обвана на България. Настъпи часът, когато империите на Европа ще бъдат трансформирани тук в България. Настъпи часът, Катя! Който е посегнал на майка България, те ще бъде засечен тук, засеян на нашата Бога. Никой не може да победи майка България. Не искаме война за нашата страна! Не искаме война за нашата страна! Не искаме война за нашата страна! Не искаме свобода за нашите деца! Мир и свобода за нашите деца! Избори за нашите внуци! Нещо трябва... Ама, сега, 20 пъти